който го обитава. И живия Бог, който е сътворил Вселената и Господар на цялата Вселена, обитава и в Божите домове, и обитава и човешките сърца. И затова ние те молим, Господи, сега, като вярваме, че си дошъл между нас, да ни помилваш, да ни простиш, защото сме слаби и немощни човеци и всеки ден съгрешаваме. Колкото и да се пазиме, не можем напълно да се опазиме, ако ти не ни осветиш и ни очистиш и затова очисти сърцата ни, очисти умовете ни, очисти мислите ни от всичко, което е дошло от този свят, от греха, от суетата на този свят. Господи, дошли сме на своите нужди и своите проблеми и те молим да погледнеш милостиво на всеки един от нас и да отговориш според нуждите ни. Молим и ти за ония, които не са между нас, но са болни и страдат по болничните легла, по домовете лежат, мили се на тях, помилвай ги и благослови ги, Господи. Молим ти за ония, които са в отеснение, които са безработни, които са самотници, раци и вдовици и имат нужда от подкрепа, Господи, да промислиш чрез социални служби, чрез църкви, чрез други неща, да им се помогне на тях. Молим ти, Господи, преди всичко да бъдеш на нашето събрание, да ни изобличиш, да ни насърчиш, да ни помогнеш да се събудиме, защото разбираме, че живеем в последно време. Времето наближава, когато ще се яви Божия съд и всеки един от нас ще застане пред Тебе да отговаря за думите, за мислите и за делата си. И затова ние те молим да ни дадеш силата на Святия Дух да отсичаме, да отричаме греха и да се прилепяваме към истината на Твоето учение, на Твоето Евангелие. Благодарим Ти, Господи, че Ти дойде на тая земя, роди се от девицата Мария. Днес църквата празнува нейното Успение и ние вярваме, че Дева Мария е пред Теб, Света Богородица е пред Теб. Молиме Те, Господи, да благословиш всички сестри, които носят името Мария, да се свестят, да се опомнят, да не ми честят това име, но със страх и с благоговение да изговарят името Мария. Слава да бъде името Ти. Молим Ти да ни ръководиш тази вечер. Ние Ти благодарим и за чудесните откровения, които даваш на брата Ян за последното време. Всичко това, което Ти говориш чрез Него, Душа Святия е истина. И ние Те молим и да си съобразими с тия предупреждения, но да не се окажем от ония, които са отхвърлени, които са отвън, които не са могли да влезнат като неразумните девици, но да бъдем от разумните домостроители, от разумните девици, от тие, които слушат Словото и го изпълняват. И затова те молим да отпушиш ушите и слуха на сърцата ни, да чуваме Словото, да го запаметяваме, дай ни силна памет да го запаметяваме и сила и желание и сили да го и най-вече да го изпълняваме, за да не бъдем забравливи слушатели и говорители, но внимателни изпълнители на Словото, за да бъдем блажени, както си ни обещал. Благослови сега и освети и хвалението ни, и говоренето ни, и слушането ни, и молитвите ни, защото без Тебе нищо не можем да стоим. Молим Те, помилвай ни с нас и в нас остани души святи. Амин. Амин. Искам да ви предупредя, че днес обадих момчето майки и казвам, какво
тия шумове, за тия тропаните, какво правите, какво петите разни столове, какво се тропаме, какво шумите, вадите разни турби, ровите, хайде, ние българите тук ви прощаваме. Ама слушат ви в Америка, слушат ви Германия, в Индонезия. Какво се шуми толкова, какво тропате, какво мислите? И затова моля ви се, бъдете внимателни. Така, кажете една песен. 248. Брате, запали свеща. Точно са там отвориш. Милостта блещи отгоре, от небесния престол. Длъжни сме да пазим фара, ни потомство черен дом. Брате, запали свеща си, No.
677. 677.
И сега прослави ме ти, Отче, от Тебе самият, със славата, що имах от Тебе преди свят да бъде. Яви Твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха Твой и Ти ми ги даде и спазиха Твоето Слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал, е от Тебе, защото словата, що си ми дал, предадох им ги и те приеха и разбраха наистина, че съм от Тебе излязъл и повярваха, че Ти си ми пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са Твои. И всичко Мое е Твое, и Твоето Мое, и се прослави в тях. Аз съм вече в света, не съм вече в света, но те са в света, а аз идам пред Тебе, Отче Святи, опази ги в Твоето име тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях на света, аз ги пазих в Твоето име. Ония, които си ми дал, опази. И никой от тях не погина, освен погибелният син, за да се сбъдне писанието. А сега ида при Тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна. Аз им предадох Твоето Слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето Слово е истина. Както Ти мене прати в света, и аз ги пратих в света. И за тях аз освещавам себе си, та и те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за ония, които по тяхното слово повярват в мен, да бъдат всички едно, както Ти, Отче, си в мене и аз в Тебе, тъй и те да бъдат в нас едно, та да познава светът, че Ти си ме пратил, да повярва света, че Ти си ме пратил и словата, и славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и Ти в мене, за да бъдат в пълно единство и за да познае света, че Ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби, Отче. Тия, които си ми дал, желаят и те да бъдат с мене там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не познав, но аз те познах и тия познаха, че Ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде и аз в тях. Амин. Амин. Това е молитвата на Господ Исус Христос в Гецсимани, така наречената първосвещеническа молитва. И от тук можем да научим много неща, защото между другото, днес към 4 часа ли беше там, разговарях на общото с майка и тя ми попита, защо християните са толкова разделени, защо има толкова много църкви, защо е това разделение, защо християните ли са едно. Докато тук Исус казва, нали, да бъдат всички едно. Ами защото са се отклонили, всички, които са се разделили, са се отклонили.
Аз не се разделям с никой. Виждам един християнин, от която и да е църква и деноминация, вярващи, че Исус е Син Божий, вярващи. Вярващи, че е роден от Ева Мария и свят е Исус, вярващи. Вярващи, че е разпан на кръста за твоите грехове, вярващи. Вярващи, че е възкръсно, вярващи. Вярващи, че дойде втори път да съди живи мъртви, вярващи. Той е мой брат. А защо са се раздели? Ами защото са изопачени Словото. Изопачени са Словото. Разделили са се. Един си прибавя, другото отнема от Словото. Това не е важно. Това е важно. Отговарям, нали, на това, на некои. Защо баптистите не искат да общуват 50-те? Защото баптистите са дошли учители от Англия и от Америка и са им казали, че 12 глава, 14 глава от първо послание на Коринтяните не го е имало, това трябва да се махне и като се съгласат да се махне и те стават вече, нали, по-специално и не искат да общуват с другите. И всеки си е намерил нещо, други пък казали, че 16 глава от Марко там била прибавена от гърците. Пети казали, па не знам какво това, го казали човеци, но има Библия, има Слово Божие. И когато ние държиме това Слово Божие, няма да се разделяме. Ние може да не ходим на една или на друга църква, може да не общуваме с едни и други хора, но трябва да държиме това Слово. Нас може да ви обвиняват. Ето Исус казва, аз им явих Словото, и какво стана, като ни яви Словото, светът ги намрази. И светът ще ни намрази. Защо ще ни мрази? Ами защото ние цитираме Слово Божие. И това Слово Божие изобличава. Изобличава православни, изобличава католици, изобличава баптисти, изобличава методисти, изобличава православни, предесятни, изобличава адвентисти, изобличава е това Слово. То изобличава тия хора, които така са се наделени. А Исус не е казал да се делат. Виж тук какво се моли Той. Да бъдат всички едно. Както сме ние едно. И в крайна сметка това ще се случи, защото Той в предните глави казва, има и други овци, които не са от тая кошара, и ще ги събера и ще станат едно стадо с един пастир. Единия пастир е Господ Исус Христос. И така ние на къде вървим? Да се делим или да се обединяваме с християните? Радвам ли се, когато ви доведе към християнин, независимо от коя деноминация? Щом е християнин, той е наш брат, може да се отклонил, може нещо да се заблуждава. И ако държиме Божието Слово, тогава няма да има разцепление. Защо? Ето, голяма част от протестантите казват, ние не можем да прославяме светиите и апостолите. Ние не можем да ги прославяме. Защото славата принадлежи само на Бога. И това се гърми от амвоните. А чуйте тук какво казва Исус. Славата Отче, святи, която ми беше дал преди сътворението на света. Тая слава сега аз я давам на апостолите. А Исус им дава славата, а пастирите гърмат по амвоните. Ние не можем да ги прославяме. Ама Исус ги прославяме. Исус ги прославя. Друго нещо. Ние не можем да почитаме светиите. Ние не можем да почитаме светиите. Масово се проповядва това по амвоните и протестантските църкви. Не може да почитаме светиите. А вижте какво казва Господ. Който ми служи в Матея 3, Йоан 3 глава. Който ми служи, Отец ми ще го почете. Бог Отец почита служителите на Бога. А тия професори, доктори по богословие казват, ние не можем да почитаме апостоли, светии и така нататък. Ние не можем да почитаме Света Богородица. Защо не можете да я почитате?
И тя не е Богородица, а каква е? Когато срещна Елисавета, Елисавета какво каза? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Защото щом чу поздрава, синът ми, детето ми в утробата, какво стана? Се разигра. Заигра радост. Йоан Кръстител е в утробата на майка си и чува поздрава на Дева Мария и се радва. Протестантските пастири не могат да се радват, като чуят думата Мария. Те се притесняват от думата Мария. Защо бе хора? Ето откъде идват, понеже ме попита днеска Снежана, майката на Новчето. Нали? Защо? Откъде е дошло това разцепление? Ами от там, от гордостта, от завистта, от там идва. От там идва, защото сме се възгордени и не може да прочитаме светиите. Нали? Казвам го това за срам на тия сестри от 50-та на църква на вратата на Бача Киров. А, ще прочитам аз Света Богородица. Тя е една от нас, ние сме като нея. Е, айде бъд точно като нея. Айде да не сте точно. Можем ли да я почитам? Кой, коя жена, кой човек е служил повече на Исус от нея? Тя го ражда, търпи. Знаете ли кое е било на времето в Израел? Ако една жена забремене, без да е семейна, без да е омъжена, убивате веднага с камъс. А тя се съгласява и казва на ангела, съгласен съм. Нека бъде според волята. Да роди и спасител. И формално се жени за Йосиф, който е стареца и родина. И сега те не могат да го разберат и вие знаете какви спорове стават и какви разправи по този въпрос, нали? Че той е един родина и че той е вземал да я като покровител, да я пази и от тия лъжи, които се проповядват от господа масоните, че Дева Мария имала още 5 деца и вие ако го чуете това и ако го говорите, естествено, че сте се отклонили от пътя на вярата. Защо? Защото ето тук пише. Кой, коя е майката на Яков и Йосия, за които парадират и дори в този толкова дебел такава книга за, как се казва, речника, протестантския речник, е толкова дебел, нали? И там се записа. Ние няма да спориме, протестантите вярват, че Яков и Йосия, Юда и сигурно ги е родила Дева Мария. Ма как ще вярвате, откъде го вярвате? Когато в Библията пише там, на кръста, при Дева Мария, при Мария Магдалина, при Мария Якова, беше и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето тя е там. Писано е Библията. И оттам се отклоняват хората и оттам стават това разцепление. И сега, ние не можем да бъдем съучастници на тия, които проповядат, че Дева Мария родила 5 деца. Това е лъжа сатанинска, масонска измислица и тия, които го вярват, рано или късно ще попаднат капана на дявола. Рано или късно. Родила един, единствен син и той е Господ Исус Христос. А другите, за които става дума, понеже пише братята му, а не братовчетата му, нали знаете, че и руснаците нямат думата братовчет. И те казват двоюродни и брат. На братовчетите казват брат. Те нямат братовчет, думата братовчет. Казват двоюродни и брат. От втори. И така, ето откъде е дошло разцеплението. От неспазване на Словото Божие. Ами добре, айде, ние ще ги почитаме апостолите, ама няма да ги прославяме. Ема ето тук Исус казва, славата, която ти ми беше дал преди свет да съществува, аз я давам на тях, на апостолите.
Исус им дава славата си, а те казват, няма да ги прославят. Но ако искате ги прославят, това е ваш проблем, но ние ще ги прославим. Ако искате да прославяте Света Богородица, ние ще я прославяме. Ние ще я прославяме. И ако искаме да бъдем едно с Исус и Неговите апостоли, и тук сега, те не са от света. И тук се говори много неща за света. И в тия песни ние пеяхме за една песен там за света. Той е свят и обречен. Той е свят и обречен. Хората тичат, трупат пари, блъскат се. Сега изпратили са ми някои брати там информация за голяма част. Голяма част са конспирацията против църквите. Голяма част от пастирите са конспиратори. Агенти на масоните или на партията. Едно време аз се помолих в Одуинската църква. Господи, разкрий конспираторите по църквите. И знаете какво направиха? Простреляха ме в гърба и лежах в болницата за отравяне с неизвестни отрови. Разбирате ли какво правят? Конспиратори по църквите. И има конспиратори по църквите, които внасят лъжливи учения. Лъжливото учение за просперитета. Къде пише Библията, че християните трябва да бъдат милионери и милиардери? Трябва да бъдат милионери. Ние сме свидетели с брат Тимчо за Валя, какви лъжи тя се е натрупала с книги и с такива. И тя имаше, нейния баща беше, подполковник от държавна сигурност. И викаше, извикам от затвора полицай да ви арестува заради тия книги. Пълни с лъжи. Една лъжа ви каза. Давам тия пари, продавай се там някаква буксинера с майка си, давам тия пари в църквата на Георги Бакалов и заповядвам тя тия пари да минат през Вселената, да обиколят Вселената и да ми се върнат хилядократно увеличени. Е, това е книга, Господ да ги пази. Какво стана? Отиди си това, момиче, отиди. Не получи изцерение, не може. Тя вече се хванала за това, просперираш сега. Преди няколко дни една история тя ми разреши да ви разкажа с норчето Нора. Нора я заболява за един ден, два дни, 3-4 нощи не може да спи, ама много я боли. И гледа такива през дена, не я боли толкова, но легне ли на леглото, почват страшни боли. И гледа по интернет нощни заболекари и рекламират някакъв много луксозен, много добър, най-добрия, някъде, където и да е там. И тя тръгва, отива там, правят и снимка, гледат я. Тук боли и два зъба, доколкото разбрах, това единия е кътник и до него други. И казва, ами няма начин да те боли. Не те боли. А как не ме боли? Аз бе, три нощи не мога да спа. Нощно време легна и край. Тук все едно ми забиват пирони в зъбите. Не може да те боли. Тия два зъба са извадени нервите, пломбирани и не трябва да те боли. Разбирате ли? Е, това е просперитета. Ти трябва да бъдеш здрав. Ти трябва да бъдеш богат. Ама ти казва, бе, боли ме, бе, доктор. Но не може ми къде да те боли. И търси друг заболекар, правят ти снимка, гледат на снимката и пломбиране, нали, извадене, нерва извадене. Отива при една заболекарка, пита я в младост 3,
по телефона и тя ме пита мене по телефона, сутринта в 7 часа да отида ли. Абе, викам, отивай, сега като те боли жената, а тя е казала, веднага иди. Ама аз докато стигна, докато и такси да взема, ще мине един час, тя може да е до 8 часа. Абе, отивай сега, жената ти е казала, тръгвай и отивай. Отива там, поглежда снимката, жената, заболе картинката и казва, ясна ми е картинката, ясна ми е работа. Не се бой, моето, ще ти мине много бързо. Взима машинката, тя се оплашила малко, не се бой, малко ще ти заболи, докато те пробият. И каза, изпъл. И аз изпил и там в умивалника нещо тропна и видах нещо. Метал. Тъп. Каква е работа? Пломбата се откъснала от тук, от единия зъб и се движи. И тя като легне и се забива като нож в Венеция. И ония с просперитета каза, бе, няма начин да имаш проблем, бе. Ма нема, бе, ти си здрав, бе. Ама боли, бе, бе. Ама не може да те боли, бе. Ама не може да ти боли, ти си царен. Лопата, нервите са извадени. Същата работа и с тия просперитети. Ама не може да те боле, бе, боли има, бе. Ама кажи не ме боли, бе. Кажи, че не те боли и ще те мине. А нема да ти мине. Трябва да отидеш на заболекарката, да извадиш чупената пломба, дето те поцка да я изплюеш. Коя е тази чупена пломба? Греха, бе, брати си. Трябва да отидем при Исус, да му кажем греха си, да изпиваме греха и тогава ще ни мине болката. И тогава ще бъдем и царе. Не, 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 ние няма да си изпадаме греховете. Ама ако искате ги изповядай. Ако искате ги изповядай. Нарушаване на Божието сега по пътя да си стих за един концет един. Брат Димитър Куличев го разказваше. Моли ми се, вика, за едно семейство и двамата са болни. Моли ми се и брат Петър каза на сестрата. Сестро, понеже заставаш пред Бога и си с мъжа си, тук пише, че жената трябва да покрива главата си поради мъжова власт над нея, да признае мъжовата си власт, да застане смирено и Господа ти цели. Тя казва, на това аз си го казвам. Тя казва, нямам такива убеждения. И сега слушаме пастирите, проповедниците казват, това е ориенталщина. Тия покриване на жените било едно време. То се отнася само за евреите. Евреите са покривали, това е ориенталщина. Нема, това няма никакво значение. Молиме се ние усърдно за тия мъж и жена, аз полагам ръце върху двамата, Димитър Куличев ги помазва, те идват на следващото събрание и мъжът казва, благодаря на Бога и царен съм, благодаря на Бога Господ и цари. А жената казва, амен, защо Бог не ме и цари? И тогава Куличев казва, поради твоето убеждение, мъжът ти дойде смирен и получи царени. Ти дойде с твоето убеждение и с него си отиде. Отиде си с убеждението, което е противно на това слово. Не има ориенталщина. Не има ориенталщина. Господ казва жената да покрива главата си, когато се намира пред Бога, когато стои на молитва. Заради ангелите, ние не знаем и какво е това заради ангелите. Заради ангелите да покрива главата си. Ето, оттам е дошло разцепление. Това е ориенталщина. И половината християнки в България не ги интересува никакви покривала, когато се молят. Мъжете, когато се молят, да свалят шапките си, да укриват главите си, защото те са слава на мъжа и мъжът трябва да открие главата си. Но някои хора казват, няма значение, аз ще се моля с шапка и ще види, че Бог ще ми чуе. Той ще чуе, ама няма да ти изцели. Той иска да се покорява. Ето нещата, които ни разделят. Да бъдат всички едно. Кога ще бъдем всички едно? Когато изпълняваме Словото.
Това, което пише в това Евангелие, трябва да се изпълнява. Ама за да се изпълнява, трябва да го знаем. А за да го знаем, трябва да ходим и на църква, да го слушаме и да го четеме. А и да го запаметяваме. Между другото, полковник Владимиров ми каза, вие учите Библията, вика, по църквите, обаче никой не ви изпита. Вие знаеш ли, че ние караме курсове, изучаваме Библията и ни изкарват на изпит, вика. Карат ни на изпити, за да видят какво сме научили от Библията, за да може да я критикуваме и да бъдем силни, добре подковани в борбата ни срещу тия религиозни предразсъдъци, за да може да ги побеждаваме. Ами, викам, верно е, че нас не ни изпитват, обаче, когато излеземе на разговор с вас, Святия Дух ни подсказва, какво трябва да отговориме и вие до там ви е силата в знанието на Библията. До там ви е силата. Всеки, който изопачава Словото Божие, не е Божи служител. Който умишлено го изопачава, и е страшно нещо да се изопачава Словото Божие. Ама страшно нещо. Казвам ги тия неща, не за да ви настройвам, но отивам на църква в Хаджи Димитър, Подуинската 50-та църква, проповядва един брат там и казва: Исус Христос е направил виното в Кана Галилейска на гроздов сок. Или нещо като на плодов сок. И аз ставам и казвам: брате, ама тук пише, че го е направил на вино. Ако пише, Исус направи плодата на гроздов сок, или на плодов сок, или на оражада, аз ще вярвам това, което е написано тук. Но тук пише, че е вино. И той казва: да, да, както казва брат Петю, Исус е направил, вика, водата на оранжада. Това не имаше брат и там някои почаха да се смеят. През нощта сънувам сън, че идват двама ангели. Един му казва: слезе от вълна. Слагат му един чувал на главата. Вързан от тук през врата, а аз съм вънка в двора. Доведоха го при мене. И един от ангелите и казва: имаш ли да му кажеш нещо? И аз му казвам: брате, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Наскоро, след тази история, този човек се замина. Оттам идват разцеплението. А каква е Божията воля? Да бъдат всички едно. Както Отче сме ние с Тебе, така те да бъдат всички едно. Кога ще бъдат всички едно? Когато изпълнява Словото. Не може, това не може, то и така може, и иначе. Не може иначе. И може само така, както казва Господ. Да бъдат всички едно, както съм аз в тях и те да бъдат така в мен. Аз ги опазих от света. Задачата на Бога е ние да бъдем опазени от света. Този свят, какво разбираме под света? Съблазните на света. Греховете на този свят. Има много съблазни. В този свят е пълно със съблазни. И я виждате какво става всеки ден. Ние сме свидетели на такива случаи, като той, който напоследък, че са го разфасовали. Аз него сме свидетели наяво. Неговите приятели го разфасоваха. Защо? Ами защото Явор е много богат, е бил много богат човек. Той е имал 5 апартамента и 4 вили. И е раздавал пари по 30-40 хиляди на приятели.
И когато на един такъв приятел трябва да му върне парите, той го извика вкъщи и казал, ела да си вземеш парите. Той отива да си вземе парите, но явор изчезва. И след това го плащат убиеца и разказва какво е направил. Убил го е, разклънил го е на парчета и го е закарал в Търнско село някакво там, залял го е с бензин и го е изгорил. Разбирате ли какво правят? А защо е това така? Защо му се наява толкова 5 апартамента и 4 вили и толкова много пари? А той беше на 20 и няколко години. 27 години. Да. Откъде ги спечели това? Как? Защо? Кой е виновен? Родителите? Роднините? Роднините, които са го напълнили с пари и са го направили нещастен да бъде убит. Така и с тоя сега, дето са го убили, са го хванали, вчера същиха, да. И са го разстрели и казват, за хора с слаби нерви да не гледат предаване. Да не гледат предаване. Защо се стига до това? Защото това е света. Просперитета, многото пари, богатствата. Е, виждаме, между нас има хора, сираци, които няма къде да спат, нямат пари, нямат за ядене, верно. Трябва да се бащат на работа. Йордан, гледнали си тук ли? Питах на Таня, на село. Ения син е бивш наркоман. Той работи в тия Бетел, ви се казва. Да. Работи в Бетел. Там им осигурява храна, квартира, облекло, всичко необходимо за един нормален живот. Но не им дават пари. След като един-два месеца поработят там, тогава почват да им дават пари за кафе или за нещо друго, и плащат допълнително, ако останат, бъдат сериозни. Ама не им се работи там. Ако може така, нали, между картите да минаваш. Верно е, сираци, самотни, ето тия организации искат да ви помогнат, но трябва да се стегнете малко и да се покаете, да повярвате, да тръгнете в пътя на вярата. И така да бъдем всички едно. Кога ще бъдем едно? Когато държим за това слово. Такова, каквото Господ го е предал на учениците и после е стигнало и до нас. Може да има в преводите някаква малка разлика в значението на една дума, но тя горе-долу е същата. Изобличавай жестоко. Жестоко. Изобличавай жестоко. Тимотея. Посланието до Тимотей, Господ казва, чрез апостол Павел на Тимотей, не се притеснявай, изобличавай жестоко греха. Изобличавай жестоко. Не бъди милостив към греха, защото като бъде изобличен греха, ще бъде оставен и човека ще се поправи. Сега ще се молим първо за една сестра, тук има проблеми. Ще излезе напред, нейното дете си отишло, нейния син, Господ е отиши. Но преди това, вярвате ли, че Исус е Син Божий? Да. Да. Че е възкръснал? Да. Ходите ли на църква? Хода. Къде? Може на православна, може на католическа, няма проблем. Да. На православна? Да. Сега заедно с нас ще трябва да направим едно отричане по мирния договор. Така, повтаряте заедно с мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Ти си Божия син. Ти си Божия син.
умрял на Голгота на кръста. Умрял на Голгота на кръста. За греховете на целия свят. За греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са ме наскърбявали. Които са ме наскърбявали. Ограбвали. Ограбвали. И са извършили какъвто и да е грях против мен. И са извършили какъвто и да е грях против мен. Моля те и ти да й простиш. Моля те и ти да й простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До четвърта рода. До четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако върху мен има клетва. Ако върху мен има клетва. Заклинание. Заклинание. Магьосничество. Магьосничество. Заклеване. Заклеване. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Моля ти да ги унищожиш. Моля те да ги унищожиш. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. В моя живот. В моя живот. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. Дойди в живота на моето семейство. Дойди в живота на моето семейство. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. Аз се отричам от сатана. Аз се отричам от сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. Имам вечността. Имам вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите свети. С твоите свети. Заедно с моите роднини. Заедно с моите роднини. И приятели. И приятели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. Мой личен освободител. И да мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво сатанинско окултно присъствие. От всякакво сатанинско окултно присъствие. Прости греховете ми. Прости греховете ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от
всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Какво да си помолим? Здраве ли, за какво да си помолим? Здраве, да. Да, здраве. Моля? Какво се оплаква с какви проблеми? Със здраве. Със здраве, да, бъде така. А как се здраве? Със здраве. Господи, молим ти за тази твоя равиня, да я помилваш, да я простиш, да я поведеш в твоя път. Тя ходи на православна църква, няма значение да ти търси, да те намери, да ти познае, да я утешиш, да я цериш. Моля те, ти знаеш, прегледай я на твоя небесен скенер от темето на главата и до пръстите на краката й. И където каквито болки и страдания има, моля те, Господи, изцери я, за да си прослави името ти. В името на Отца, в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, те помазвам за прошка на греховете ти, за изцерение на тялото ти и за вечен живот. Нека Святия Дух да остане върху теб, да те пази, да ти помага, да те ръководи, да те утешава. Той е наречен утешителят и да те изцери от всяка болест и от всяка немощ в името ни. Амин. Един черен парен локомотив. Проблем със зъба ме боли. Може ли знам? Да. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцерение на тялото ти, за изцерение на зъба ти, да потърси за болека. Не, при всичко положение. Добре. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцерение на тялото ти и за вечен живот. Иди си с мир и радост, пълно и съвършено изцерение на духа, душата и тялото ти. Амин. Добре. Един черен парен локомотив потегля със свирка. Ами, не знам какво означава парния локомотив. Сила, някаква. Сила. Сила, сила, ама и черна сила. И... Да пази Господ. Такива бяха първите локомотиви черни. Вижда черен локомотив. Неква черна сила има. Каква е тази черна сила? Не чува. Трябва спасително покаяние, помирния договор. Не го подценявайте това мирен договор. Добре, да вземеме тия, да взема. И така, помолиме. Ние продължаваме да се молиме за тия хора, обаче не се обажда, никой не се обажда. По-добре ли са? Има ли подобрение? Или само Цецка от време на време се обажда за нея и го. Ще продължиме да се молиме. Така, да се изправите. Кажи, тръгваш ли си? Добре. Айде, Господ. Нема да се притесняваш. Щом си изповядвала, радвай се. Щом си изповядал, Господ е милостив. А обаче, ако нещо криеш, тогава се притеснявай. Но щом изповядаш, нищо не бой се. Господи, молим те за тия болни, които имаме тук. Пред Тебе ги споменаваме и аз вярвам, че този списък го има на небето, пред престола на Бога. Молим те за Кристина, на сестра Розалия, Господи, помилвай я, смили се на Христа и развържи от бесовете. Ако има причина, ако има там нещо, което трябва да се изхвърли от този дом, открий ни го, Господи, или на тях, или на сестра Розалия. Да се очисти този дом и Сатана да няма база в този дом да измъртва Кристина.
Молим и ти за Людмил. Ето баща му се кае и се покаива и тръгва в пътя на мира. Молята и майката я доведи до спасително покаяние. Тя беше да идва днес, като я няма. Молим и ти, Людмил, да го защитиш и да го паиш от този дух на самоубийство, който му втълпява, че трябва да ликвидира живота си, като мисли, че по този начин ще се успокои. Майката, ако продължава чужбина да грежи, да спре, за да не бъде, да не гори в пада, а и сина й да се възстанови и да бъде изцелен. Молим и ти за брат Владимир, който е между нас, да бъдеш пълен мир. Молим и ти за Емила и Христина, децата на Семенушка, освободи ги от дух на шизофрения. Молим и ти да защитиш Неделин. Той сега е по-добре, но да го опазиш, Господи, и напълно да бъде освободен и изцелен. Молим и ти за Атанас от Ямбол, развърши го от шизофрения. Молим и ти за Любовила и Цария от дух на шизофрения. Милост за Анелия, освободи от дух на страх, който я измъчва. Молим и ти за Иван, не знам къде е изчезна той Иван. Идваше между нас, да го освободиш и в него има някакъв нечист дух. Молим и ти за Величка от Бургас. Молим и ти за покаяние и спасение на Зарко и Емилия, на Марето децата, Димитър, на брат Кимчо, баща му, Петя, на сестра Тринушка, дъщеря и Костя, на сестра София, брати и майка и Виолета. Молим и ти за Александър, Господи, да го изцелиш съвършенно, много е притеснен. Доведи баща му и майка му до спасително покаяние. Благослови съпругата му Ани, благослови баща и брати и баба и Нани. Помилвай ги, благослови ги и прибави ги към спасяващите се. Молим и ти за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Господи, помилвай ги и прибави ги към спасяващите се. Милост за сестра Милена от Казанлък, освободи от паника таката. Милост за Кирил, брата на брат Владимир, развързи го в демона на хазарта. Милост за Тервел, Господи, и цари това момче. Молим ти за Кресимира, освободи от цигарите и алкохола, да не съсипа здравето си. Милост за Кресимир, освободи го от алкохола. Милост за Ели, милост за Иво, освободи го от алкохола, на брат, на сестра Цецка Синай. Милост за Виолета Хазарис, наркозависима, племеница на брат Иван. Милост за Роман от Димитровград. Милост за Натка от Ловеч. Милост за Мартин, наркозависим на пичето Синай. Милост за Димитър от Добрич и майка му. Милост за Велислава, психично отклонение. Милост за Милка, 50 годишна, болна от депресия. Господи, помилвай те, Верушка, и защити я след операцията. Милост за Валентина, на Цвети майка й. Милост за Петър Чакъров. Милост за Илия, на Веско баща му. Милост за Никола, парализирано момче. Милост за Кристина, късоглезко, 4 диоптера, 12 годишна. Баща й казва, че се е подобрило зрението й. Милост за Изабела, 7 диоптера, 13 годишна. Милост за Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, незрящи. Господи, помилвай ги, ръководи ги. Отвори им очите, мощеници ли си да направиш да прогледа. Митко от Пазарджик, високо кръвно, сърдечно заболяване, болки над колената. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, ти цари, помилвай я, Господи. Молим ви се за пълно и съвършено и серена сестра Евдокия, благослови сестра и милост за сестра Паня, Таня от Пазарджик. Милост за Стефан от Германия, болки в костите. Милост за Мартин от Силистра. Милост за Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Молим ви за Петя на сестра Завинушка, за нейното изцеление.
било за Мариан от Велико Търно за пълно и съвършено изцеление, било за брат Павел, било за Йосиф, брата на страх Хилда в Израел, помилвай го Господи и изцели цялата лява страна след инсулта. Милост за брат Панталей, съвършено изцеление от дископатията. Милост за брат Петро от Англия, за Снежана и Иоанита, майка му и сестра му. Милост за Петра на дископатия, изкривен гръбнак от Стара Загора. Милост за Калинка, болна от левкемия, изцелия Господи, съвършено здраве дай. Молимите за Йордан, парализиран, смили се над него. Молимите и за Иванка, майката на Ради, парализирана. Не знаем къде и какво става с тях. Милост за Герган, освободи го тя отвратителна миризма в жилището му. Той чита, че правят това умишлено съседите му. Милост за Герган, който има болни кръга. Милост за Светла, глупост болна, за Маргарита Паркинсон, за Петка от Добрич. Господи, смили се на тия души, помилвай ги, благослови ги и цари ги, слава да бъде името ти. И сега те молиме, Господи Исусе, мили от глава на глава, мили от сърце на сърце, тези, които сме тук в Твоето присъствие, докосни ни. И нека Твоята сила на изцеление да мине от темето на главите ни до петите ни и да изцели всяка болест и всяка немощ. Амин. Изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай гърла, изцелявай цирозити, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай трахеи, изцелявай хранопроводи, изцелявай стомаси, черва, панкраси, изцелявай бъбреци, изцелявай черни дробове, изцелявай бели дробове, изцелявай кости, изцелявай стави, сухожилия, мускули, унищожавай, стопявай туморни, ракови образования, да изсъхват из корен и да изцелят в името на Исус. Молиме те, Господи, изцелявай диабет, изцелявай сърдечни заболявания, високо кръвно, ниско кръвно, заболявания на артрити, заболявания на кръвоносните съдове. Изцелявай, Господи, душевни болести, психични отклонения. Молиме те, Господи, за тия, които са нападнати от нечисти духове, които чуват гласове, които ги лъжат, които ги мамят, да напуснат телата им в духове на шизофрения, на лудост. В името на Исус да напуснат телата на тия, които ни слушат и да отидат там, където Господ е приел място за тях. Дай им, Господи, здрав разум, дай им Христофум, слава да бъде името ти. Благослови ни, помилвай ни, Господи, и бъди с нас сега. Желаеме да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е учил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Седържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен,
пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И в духа на Светаго, Господа, живото рящия, който от Отца и Бога, комуто се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една святия, селенска и апостолска църква, изповядваме ново кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Слава дъщерята. Господи, действай в живота на тази душа. Ето помазвам дрехата и в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Освети тази дреха, души святи, и когато бъде облечена, всички болестни и нечисти духове, махнете се от тази жена, напуснете тялото, напуснете душата й, напуснете ума й, отивайте там. Духове, лъжливи, дух на шизофрения, на лудост, вън, напускайте и отивайте там, където Бог е приел място за вас. Амин. Така, за тази сестра, за която току-що се молихме, виждам, че излиза едно червено заразцъфнало цвете, голямо такова. За Кристина, значи виждам един мъж, който е заредил пушка и стреля поне по 10 мишени. Не знам какво ще рече. Аз и в другото събрание казах, вие, които предлагате брати и сестри за молитва, после се обаждайте и ги питайте. Ние години наред се молиме и не знаем какво им е състоянието. И за раци, и за тумори, и за какво ли не. Питайте ги, това е ефекта на църквата, иначе какъв е смисъл никакъв. Вярват ли, не вярват ли, ето тези, които стоят години с шизофрения, те трябва да се покаят по мирния договор. Роднините им да ги водят покаяни. Иначе какво да стане? И рака, както си седи, в един момент човек умира и като умря. Ама изповяда ли се? И не един човек, повече са. Слава Богу, ето Теменушка е чудо. Теменушка и беха дали 2 месеца, а вече сигурно минаха 2 години. Слава Богу. Има и други такива случаи. Ето за Тервел. Тервел живее на семейни начала, няма да бъде изцерен. Тия, които имат тежки смъртни грехове, няма да бъдат изцерени. Парализирани, разни такива, всеки ден да се изповядат. Иначе какво ще там? Роднини, близки, техни, които са съкъла си, да ги водят, да им четат и да се изповядат. Иначе не виждам смисъл. Бог да ви благослови. О, каяни! Сега, имаме от брат Даян различни, Бог ме дал различни откровения. Напоследък Бог поговори много ясно. И ако обича брат Димчо да прочете нещо, а ние да слушаме, аз вярвам, че тия откровения, само че Бог го ръководи, толкова ясни са. Сега ще кажа за последното. Той вижда едно поле, една градина с цветя и започва да духа вятър и около някои от цветята се забива по някаква пръчка и се появява някакво като въже нещо и цветето е вързано. Другите обаче вятъра ги отвява и ги отнася. И тук искам да ви кажа, преди много години аз бех младеж, това е преди сигурно 60-70 години. В банка имаше един брат Добри, бехме си събрали в банка, така на събрани, младежи. И той попита, знаете ли как се садат плодни дърчета? Знаеме, знаеме всички. Един да каже как се садат. Става един и казва, изкопава се една дупка 50 на 50 на 50, горната пръст се отделя на страни, слага се дърчето, един го държи, другия започва да слага от горната пръст първо, долу, али където са корените, затъпка се мястото, затъпваме го и поливаме го и готово. Готово ли?
Не. Готова ли? Вика, не е готова, младеж. До дръвчето се забива един драб кол. И това дръвче се връзва за кол. И ако дърчето не е връзано за кола, ще дойдат бурни ветрове и то ще се пречупи. Така и с вас, младите, младежи, вържете се за некои стар вярващ. Станете приятели с некои старец, с некоя баба вярваща. Ще духне вятър, вие ще идете при него, ще ви бе много вятър, това и това става, той ще ви успокои и ще ви задържи. За съжаление, това, което е видал Деян, се отнася точно за тия младежи. Идва вятъра и ги отвява. И ги отвява, защото не са вързани. Не са вързани за църквата. Те считат, че знаят повече от родителите си, знаят повече от свещениците, знаят повече от пастирите. Повече знаят, защото сега има интернет. Тък-тък-тък на таблета и всичко научаваш. Всичко научаваш. Обаче не знаят колко жесток е лукавия дявол, който ги дебне и им предлага едно или друго удоволствие, за да ги ликвидира. И така прочети някой от тия. Ще изтребя всички, които фалшиво хвалят името ми, както и тези, които подкрепят лесното християнство. То не идва от мен. Фалшивите аз ще ги изтребя. Виждам във видение за такива хваления и хора гробище. С дух и истина искам да ми се покланяте. Повечето от вас са мъртви. Всички мъртви да се събудят и да скъсат с тайните си връзки на греха, докато още могат. Малко време остава. Тези, които са будни, внимавайте да не би и вас дявола да ви измами. Стойте твърди и се молете. Стойте и пазете истината. Не се прилепайте към нищо земно, тленно, а към мене. Следвайте простотата на живота и не си слагайте въжета, които колкото повече стоят на вас, се стягат и ще стане невъзможно да се освободите. Виждам във видение християни и около телата им въжета, но живи въжета като змии, нещо като змия и въже в едно. Когато стои християнина в греха, змията започва бавно да се стяга около човека. Не се ли усети на време, че ще го задуши, змията с него е свършена. Попитах, как да се избегне това? Да се покаят, докато още могат. И виждам един човек с змия, увита около него. Когато човека се покая, змията отслабва, захвата си и го пуска. И човека си отива, но след известно време пак се връща при човека, а ако е затънал в греха непокаян, отново започва да се увива около него, докато го задуши. Непокаяни християни няма да допуснат до мен. Още на входа ще ги отпратя като непознати. Цял живот ходят на църква и пак не ме познават. Виждам видение, намирам се в църква и там има хваление, музика, барабани и бумкане. А Исус Христос стои до външната врата на църквата и хлопа, но е толкова силна музиката и блъскането, че никой не го чува и той си отива оттам. Започнах да размишлявам и ако Бог реши нещо друго да каже, слушам и ще го предам. В момента, в който тръгнах да се моля, и на глас, и първите думи, които казвам, са: покай се, народе, покай се, покай се, умирате в греховете си непокаяни. Както когато на език говориш
и не знаеш какво ще кажеш, така беше и сега. След което виждам още едно видение. Виждам християни стоят на плаващи пясъци и започват да потъват. Отстрани на тях виждам човек, който им казва: покайте се, покайте се, потъвате. Вместо да се покаяте, стоите и потъвате. Умирате, покайте се. И си помислих: Господи, от Теб ли е всичко това? И виждам лист, а на листа пише: Йоан 16:13. Виждам голяма градина от растения и до всяко едно пръчка забита в земята. Започна да духа много силен вятър и около някой се появи връв и растението се върза към пръчката. Тези, които не бяха вързани към пръчката, вятъра ги изкорени. Да чета ли още? Има ли още? Има. Да чете ли? Да. Айде още имам. Влизаме в баптистка църква и има госговорител. Попитах: Господи, какъв е този човек, който е на амвона? Чувам: фалшив служител. Малко по-късно чувам: всеки, който застане на амвон и говори непризван от мене, ще получи голямо осъждение. Живи са телесно, но са духовно мъртви. Слепи водачи и слепи слушатели, всички ще ги пратя в огненото езеро. Пасторът продължава да говори и разказва как не искал да чете Библията, а заспивал, и жена му му казвала, че ако не четеш Библията, след това няма да се гушкат и да правят секс. Пасторът каза на хората да ръкопляскат сами на себе си, че им отстъпвали сградата да се събират. И хората, почти всички, започват да ръкопляскат и ги виждам като обгорени трупове, с извадени очи и горят в огън. След това питахме как обслужват Господната трапеза. Отговориха ни с квасен хляб и гроздов сок. Намирам се на една платформа над езеро и в ръката си държа около 3 метрова пръчка. В езерото виждам плуват хора и се радват. По едно време се образува водовъртеж и започва да завлича хората. И те не могат да избягат. Викат за помощ и им подавам пръчката да я хванат и да ги издърпам. На някой дори до главата слагах пръчката, но само викат за помощ, без да имат никакви действия от тяхна страна. И така водовъртежа ги завлече и те потъват. Това е. Благодариме на Бога за тия откровения, мислете по тях. Господ предупреждава изба. Тежко време, това е положението. Радно сме готови за всичко, което има да върхнати. Обаче да се молим за тази молитва. Господ да ви опази от всичко това, което има да дойде върху Вселената. Да ви опази. Да го изпегне. Първо да опази душите ви. След това да опази и живота ли, а той може. Кажи, брат Костя. Ами искам да питам за брат Иван Очурик. Има ли някой да бъде? Иван Очурик някой, има ли да... Във болница. Ами аз искам... Питай за човека. Иван? Да. Ами мисля, че е болница. Абе, болница, да. Искам да изповядам нещо, някога работихме с него. И стана така, че изчезнаха хиляди делови. Бяхме само двамата, имаше три чанти, третата чанта беше нагласена на местото на чантата с парите. А ако има нещо да му се каже, ако има нещо да изповяда пред Бога, аз съм го устрял там на това пред Бога. Ами не знам. Да няма някаква причина да е болен. Не. Не знам кой може. Той идва тук на нашата. Да, някой ако има, да му кажа там, че има. Ако има нещо, сега аз не мога да кажа, че и той може да са го накарали, може да има проблеми сега. Много пъти изчезнаха между нас двамата. Това ли си? Да кажа там, по-правото американци. Добре ли? Да, добре.
Внимавайте, внимавайте, защото идва отчуждение. Има тук едно семейство, където това семейство се отсекло всички родини на мъжа, родините на съпругата му и се отчуждава. И отчуждения се допускат явно от врага. Не се отчуждавайте. Тръжте се за Господ Исус Христос и за църквата. Ходете на църква. Не знаем какво става в църква. Но като посещаваме тук, знаем, че обитава Божия Дух. И Той ни посещава, утешава ни. Казвал съм и много пъти един дедо Иван отдолу към Марци и вика, не чувам, обаче като дойда на църква и като си излезна от църквата, ми е леко, леко. Леко му е. Значи нещо става, нещо в църквата, тежестите падат. Така че не представяйте да се събирате. И така да завършим. Има едно потвърждение за едно видение, когато се змията е опасала човека. Това го видях преди той да го прочете. Еми, змията е дявола. Той стяга хората, вързва ги. Аз да питам само, да попитам нещо. Като сме на улицата и духа се моли в нас с едно-две изречения. Примерно виждаш човек и се помолваш в момента за него. Бог да го благослови или нещо друго се помолваш. И не си с покрита глава, нали, на улицата. То е едно-две изречения, така духа се моли в... Ами мисля, Господ ни разбира, защото може да сте на работа, може да става момента да става катастрофа. Бог ще ви чуе молитва. Но когато отивате в църквата и влизате в църквата и не си покриете главите, когато излизате напред да се молите, и аз тя говорих, нали, молихме си тази жена, ама, нали, не чува. Тя весела казва, тя чува гласове, не е добре, ама той така, ама ние не можем да променим словото. Ние си се молим, а какво ще стане, ако се не смиряваме? Ми няма да ни чуе Господ. Е това, което казва Павчо. Молиме се, но не оставаме греха, не оставаме порното. Вчера четех Йосиф, пророк Йосиф. Между другото пише, нали, на жените. Дъщерите ви блудват, снахите ви прелюбодействат. А вие, мъжете, обичате да гледате гнусотиите на жените. Какво е това гнусотиите? Ми порното. Ми писано е бива. Ще ви изтреба. Ще ви изтребя, защото дъщерите ви блудват, снахите ви прелюбодействат, а вие на телевизора гледате порно. И от това ще се става. Ама Бог е много добър. Той е добър. Ама той не може да гледа гнусоти. Трябва да се спре. Който е блуднал да спре, казва. Който е крал да престане. Който е преувладетел да спре. И тогава Господ ще ни цели. Какво казва? Кога ще ни благослови? Ако людите, които се наричат с моето име, се смират, първо се смират и ливират глави. Ние сме това, ние сме това. И като се смират, какво трябва още да направят? Признаят греха си, изповядат греховете си и още едно нещо. И ги оставят. Амин. И оставят греховете. И тогава ще проста греховете и ще изцеля земята. Тогава ще ни цели. А ние си продължаваме в греха, продължаваме да се перчиме, че сме това или онова и искаме благословение. Но няма, трябва да се смирим. Първо трябва да се смират. Да се помолят и като се помолят, да изпуснах едно, и като ми се помолят, ще простя греховете и ще изцеля земята и ще изцеля телата им. Ама трябва да се смират, трябва да изповядаме греховете, трябва да ги оставим, а не, нали, много имам такива случаи, и брат Петър аз изповяда греховете, ама след това ги повтарят, еми нега да ги повтарят. И казах, че се напих, ама на другите пак се напих. Да, тежко може ли да се помоли? Васил ме помоли. За кой? За Васил? Моя мъж е в болница, в окръжната болница и ме помоли да се помолим за него. От пневмония. Васил е болен, от пневмония е болен. Кой? Васил? Васил от пневмония.
моли? Да. Да. Е, къде е натинал? Езика му се е разцепил и... Така сега, ние ще се молиме, обаче Васил трябва да спре чашката и да... Да. Ти трябва да му бути в чашката, като е сложи вечер време, там през него. И тогава нещата ще се оправят. Добре, Господи, Васил няма сили да се освободи от алкохола. Ние те молим и за Антонет, и за Иво. Да. Няма сила, Господи. Да. Сили им дай да бърнат тия цигари и това алкохол. Амин. Да не се тробят, да не унищожават здравето си. Амин. И Васил те моля да го освободиш и да го изцелиш от плен, брохоплемонията. Освободи го от тази брохоплемония. Но преди всичко ги освободи от греха. Моля те да ги опазиш от греха. Амин. И Антоанет, и Иво, и Васил. Моля те, благослови сестра Цецка и сили да давай Господи, да успява, да ги изобличава, амин, да ги насърчава. Да. Молим те, Боже, за всеки един от нас. Амин. Да ни дава сили да воюваме, да изповядаме греховете си, да ги оставим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Слава Тебе, Господи. Църквата на Господ Исус Христос на това място. Да, Господи. В град София. Амин. Слава цяла България. За всички. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. За Васил, Антоанет и Иво, висът с главите надолу над пропаст. Какво пропаст? Висът с главите надолу над пропаст. Вързани висът над пропаст. Да. Това се отнася и за другите, които пият, пушат и така нататък. Съсипват си живота.